Здравейте, вие сте с Български ловец, аз съм Робърт Атанасов. Тази пушка ни е предоставена с любезното съдействие на оръжейни комплекси VIP. Става дума за Benelli, това е една добре позната компания в България и макар тази да не изглежда като познатите ни ловни пушки с дървени приклади или полимерни такива, това е едно много интересно оръжие, много компактно, удобно за носене и пренасене и отгоре на всичкото може да гравитира в две плоскости. Едната, разбира се, е ловната. Този модел на Benelli M4AI е снабден с механични мерни прибори, с виброоптични влакна. Същевременно има хендгард, върху който удобно е разположен нискостоящ бързомер на фирмата Steiner и, разбира се, пикатини релса, която е закрепена за цевната кутия и позволява поставянето на други алтернативни мерни прицели. Прикладът на това оръжие е така конструиран, че то бързо може да заеме необходимата дължина според ергономичните особености на всеки стрелец. Дължината на цевта е 47 см, тя е с вътрешни шокове, които са заменяеми и е от подобрения вариант от новата серия, която позволява развиването на малко по-висока скорост, колкото в предишните и по-правилно нареждане на патърна сечми. Пистолетната ръкохватка на това оръжие е гумирана и се предполага, че ъгъла, под който е разположена, позволява на стрелеца да има най-сигурно и най-добро захващане на оръжието по време на стрелба, както и най-добър контрол върху спусъка. Капацитетът на магазина е 7 стандартни боеприпаса 12 на 70 или 6 12 на 76 Magnum вариант. Здравейте, ето ни отново на стрелбището на побит камък. Ще тестваме това Benelli с 32 грамов куршум тип бренике и ще разберем как може да групира стрелбата си. И сега да видим какви са резултатите. Балоните с хелии са страхотно забавление. Пускаш ги, летат си и така можеш да провериш реално на каква дистанция снопа сечми може да достигне съответната цел. Тук дистанцията беше доста над 70 метра, така че продължаваме с опитите и проверяваме дистанция на стрелба. В момента изпълнявам детската си мечта да гърма по балони. Айде, гълъбчета, летете! За съжаление, с един стрел паднаха и двата. Явно оръжието доста разпръсква, но и поразява цели. Късите цеви са силно подценявани, но както се видя, това оръжие работи перфектно. Не без значение екипировката с бързомер. И благодаря на VIP оръжейни комплекси, които ни предоставиха това оръжие за експеримента.